Как да предпазиш и даже умножиш парите си в ерата на огромни дългове и финансови репресии. Само за 5 месеца САЩ са дали 425 милиарда долара за лихви. Не за болници, не за пътища, не за войска. Само лихви. И това са официални бюджетни данни, обобщени на база данните на Американското финансово министерство. И ако в този момент си казваш, добре, това е американски проблем, какво общо има с мен? Точно тук е ловката, защото начинът, по който големите държави решават проблема с дълга, директно решава и съдбата на твоите спестявания, инвестиции, на пенсията ти и на това дали след 10 години ще си по-свободен или по-зависим. Здравей, казвам се Огнян Станоев и съм предприемач и инвеститор от над десетилетие, като през това време изградих портфолио, плащащо ежемесечните ми разходи. Собственик съм на одобрен и лицензиран от държавата обучителен център и за последните 2 години съм обучил хиляди българи как да инвестират и управляват парите си по-добре. И сега ще ти кажа нещо, което ще ядоса доста хора, но ще ти спести много грешки. Най-вероятният сценарий не е, че САЩ фалират и доларът умира утре. По-вероятният сценарий е много по-тих, много по-системен и много по-опасен за хората, които държат парите си на сигурно. Нарича се финансова репресия. Това не са танкове и полиция по улиците, а правила и политика, които натискат доходността надолу и оставят инфлацията да изяжда стойността на парите. След малко ще ти покажа как точно работи това, защото не е само американски феномен, а се случва и в Европа. Също така ще видиш защо парадоксално може да донесе огромни ползи на хората, които са позиционирани правилно и да разори хората, които просто си спестяват и инвестират чрез пенсионните фондове. Първо, нека си изясним най-важната разлика. Има номинална и реална доходност. Номинална е това, което виждаш на екрана. Примерно депозитът ти дава 2%. Реална е това, което остава след инфлацията. Ако инфлацията е 5%, реално ти губиш 3% покупателна сила годишно, въпреки че печелиш 2% от депозита. Това е причината да има хора, които цял живот пестяват, но накрая се чудят как така пак не могат да си позволят нищо. Тук идва ключовата формула, която решава дали си печеливш или губещ в една система с голям държавен дълг. Реалната ти лихва е равно на номинална лихва минус инфлация. Ако резултатът е отрицателен, ти си този, който плаща. Ако е положителен, ти запазваш или увеличаваш покупателната си сила. И ако в този момент си мислиш, добре, ама защо държавата би искала реалната лихва да е отрицателна? Ами защото така държавата обесценява дълга си без да казва, че фалира. Това е стар трик, който аз и ти като частни лица не можем да си позволим да правим. Държавата не е длъжна да върне дълга със същата покупателна сила. Тя връща номинални единици валута. Ако инфлацията е висока и лихвите са по-ниски, реалната стойност на дълга намалява. И да, това по същество е прехвърляне на богатство от спестители към длъжници. Това, което хората наричат финансова репресия в научната литература, е описано доста ясно. Комбинация от политики, които държат реалните лихви под пазарните нива, често заедно с правила, които създават заложници за държавния дълг, банки, застрахователни и пенсионни фондове. Все институции, които по една или друга причина се насърчават или принуждават да държат държавни облигации. Сега, това не е само теория, това се е случвало вече. И тук идва частта, която повечето хора не знаят. След Втората световна война, американският дълг спрямо БВП, т.е. брутен вътрешен продукт, е бил на практика горе-долу същия като днешния. През 1946-та дългът на САЩ е около 119% от БВП. И какво става после? Може би ще си кажеш, значи са фалирали, но не. През 1981-та този показател пада от 31% от БВП. И точно тук е момента да си зададеш правилния въпрос. Как по дяволите държава с огромен дълг не само не се разпада, а намалява дълга си спрямо икономиката в период, в който има и инфлация, и кризи, и войни, и петролни шокове. Отговорът е комбинация от растеж, инфлация и финансови механизми, които държат цената на дълга под контрол. Един конкретен елемент е особено важен. През Втората световна война и след това Федералният резерв, Централната банка на САЩ, буквално е поддържал таван на доходността по държавните облигации. Това се нарича контрол на кривата на доходност, на английски Yield Curve Control, което означава, че Централната банка казва, няма да позволя на лихвата да се качи над хикс число и купува облигации, ако пазарът изисква по-голяма лихва. Купувайки облигации, тяхната лихва намалява, а Централната банка може да купува неограничено количество такива, защото може да печата неограничено количество пари. Сега си представи какво означава това, когато инфлацията се вдигне. Ако ти държиш облигация, която ти дава 2,5%, а цените скачат с 8, 10, 14%, реално ти губиш покупателната си сила. Исторически данни за период след войната показват точно такива инфлационни скокове. Например, през 1947 година е година с
двуцифрена инфлация, за да сме по-точни 14,4%, докато лихвеният таван на Федералният резерв държи доходността ниска. И това е същността на финансовата репресия. Не фалит, а нещо много по-коварно. Тихо обезценяване. Обезценяване, което не виждаш. И ако си мислиш, окей, това е било преди 70 години и днес няма как, то помисли отново. Първо, самата литература показва, че след Втората световна война в развитите икономики реалните лихви са били отрицателни приблизително половината от времето в периода между 45 до 80. А това означава реални загуби за държателите на облигации и депозити и реална печалба за длъжника, т.е. държавата. Второ, днес имаме нови версии на същия филм, само че с модерни инструменти. И това е мястото, където започва да те засяга лично. Нека да се върнем в настоящото. Грубо казвам, американският дълг вече мина 39 трилиона долара. Според обобщение на Peterson Foundation, на база данни от Treasury и прогнози на CBO, нетните лихвени плащания са тенденция, която се ускорява. Прогнозата е около 1 трилион долара лихви за 26 и около 2,1 трилиона за 2036. И сега идва ключовия въпрос. Какво ще направи една държава, когато лихвите започнат да изяждат бюджета? Има три класически начина. Първия – да вдигне данъци и да намали разходи, т.е. икономика на затягане на коланите. Второ, да фалира и да преструктурира дълга си, което е явен фалит. Трето, да обезцени дълга чрез инфлация и отрицателни реални лихви, което е финансова репресия. На теория трите са възможни. На практика обаче в демокрация с поляризация на хората, застаряващо население и огромни социални програми, първото е политически токсично, второто е геополитически катастрофално и затова третото често изглежда най-лесното. Просто никой няма да гласува за партия, която обещава да дава по-малко придобивки. Съответно, няма как това решение да бъде взето политически. И затова трябва да виним не политиците, а всички нас, гласуващите. Фалитът пък означава за винаги да има черно петно върху кредитната история на държавата, което да вдигне разходите и по дълга в бъдеще. Но ако депозитът или облигацията ти дава 3%, а инфлацията е 6%, 90% от хората въобще няма да се усетят какво се случва, какво става да протестират. Сега ще адресирам слонът в стаята. Защо не вярвам в сценария, при който САЩ фалират утре? Първо, има огромна разлика между държава и домакинство. Домакинството не може да печата валута. Държавата може да има централна банка, да емитира дълг в собствена валута и да рефинансира. Това означава, че рискът често се проявява като инфлация, финансова репресия или политически кризи, а не като класически фалит на фирма, например. Второ, когато проблемът дойде, най-вероятно ще се види като изяждане на покупателната сила и като правила, които правят сигурните активи да носят отрицателна реална доходност. Това не важи само за американците, така че изчакай и ще стигнем до това, защо да те интересува и теб. Най-важното, което трябва да разбереш е, че финансовата репресия има една жестока особеност. Тя не удря всички еднакво. Тя удря най-силно хората, които държат богатството си в кеш, депозити и дългосрочни облигации с ниска номинална доходност. А това са и основната част от активите в пенсионните фондове, за съжаление. Също така удря и хората, които получават фиксирани възнаграждения. Финансовата репресия обаче помага на хората, които държат реални активи. Активи, които могат да растат с инфлацията. Акции, имоти, някои суровини и като цяло капитал, който не е заключен в фиксирана номинална стойност. Ако всичко това ти звучи малко сложно, то запиши се за безплатното ми обучение по инвестиране от линка в описанието и ще го разбереш по-добре. Ако искаш най-простата аналогия, финансовата репресия е като да играеш в футбол на наклонен терен. Наклонът е срещу спестителя без активи и в полза на този, който притежава активи. И затова тя разширява ножицата между бедни и богати. Това не е случайност или някаква конспирация, просто в този режим хората, които имат достъп до активи, печелят. Тези, които живеят от заплата до заплата, спестяват в банка и се надяват на пенсионните фондове, губят покупателна сила. И сега идва частта, в която виждаш как ни засяга и нас. Европа също има дълг и то не е малък. Еврозоната е близо 90% дълг към БВП. И тук идва най-болезненият детайл. Пенсионната система и институционалното канализиране на пари към облигации. Нека ти го кажа директно. Ако разчиташ, че пенсионния фонд ще се погрижи за теб, без да разбираш какво държи и защо го държи, ти си сред донорите. По данни на Комисията за финансов надзор, към 31 декември 2025 година участниците в фондовете са над 5,17 милиона души. Това е масов продукт. И всичките тези хора, без да го осъзнават, са изложени на тази финансова репресия. Когато събереш банки, застрахователи и пенсионни фондове и съответно регулаторни стимули и ограничения, получаваш вътрешен купувач, който по регулацията трябва да купува държавен дълг. И това е точно една от класическите съставки на финансовата репресия,
които са описани в историческите анализи. Държавата си осигурява купувачи за дълга, дори реалната доходност да не е добра за участниците в тази игра. Сега, може би ще си кажеш, добре, ама България има нисък дълг, ние сме окей. Да, спрямо Италия и Франция, България е с нисък дълг, но това не означава, че си защитен от финансовата репресия, защото нашите регулации не са по-различни. И отново, пенсионните фондове са длъжни да държат огромно количество облигации по закон. А даже тук сме още по-зле, защото заради масовото използване на депозити, банките имат огромен излишък от пари и това води до нулеви лихви. Тоест, ако държиш парите в банка и единствената инвестиция ти е пенсионното дружество, си двойно прецакан. И тук идва една неприятна истина. България и без това е с високо неравенство. В среда на финансова репресия това неравенство се бетонира и даже увеличава, защото активите растат, спестяванията в банката не, а заплатата не може да догони обезценяването. И сега, най-важното. Какво можеш да направиш ти? Тук ще бъда много директен. Ако стратегията ти е, че ще държиш кеш и депозит, защото е сигурно, ти реално избираш да си донор на системата, когато реалните лихви са ниски или отрицателни. Това не е морален упрек, това е математика. Обаче има и риск в другата посока. Ако се хвърлиш без знания в рискови активи, можеш да се саморазориш. И точно за това решението не е да гадаеш бъдещето, а да изградиш инвестиционен план, който работи при различни сценарии. Ще ти дам рамката, с която аз бих мислил, ако започвах от нулата и ще я кажа на човешки език. Първо, окей е да имаш кеш, но той е за авариен фонд. Ако имаш кеш за повече от 12 на месеца живот, това става безмислено и той се обезценява. Второ, започни да мислиш в реална доходност, не в номинална. Когато чуеш доходност от 3%, автоматично се питай, а инфлацията каква е? Ако инфлацията е по-висока, ти не печелиш, а губиш. Трето, разбери защо дългосрочните облигации са особено уязвими при инфлация. Има понятие duration, което е мярка за това колко чувствителна е цената на една облигация към промяна в лихвите. В прост превод, колкото по-дълъг е живота на една облигация, толкова повече цената пада, ако лихвите тръгват нагоре. В среда на финансова репресия може да имаш и друг проблем. Дори ако цената не се срине, лихвата ти е фиксирана и инфлацията изяжда. Това е причината облигациите исторически да носят огромни реални загуби в среда на финансова репресия. Четвърто. Ако приемем сценарии на по-висока инфлация и по-ниски реални лихви, активите, които имат шанс да устоят, са тези, които могат да увеличават номинално приходите си. Това са, например, бизнеси, които могат да вдигат цени без да губят клиенти. Акции на компании с някакъв тип монопол, силен бранд, уникално предимство и така нататък, които бизнеси, колкото и да вдигнат цените си, техните клиенти не спират да купуват. Пето, и тук идва най-неудобното. Ако не инвестираш, почти сигурно изоставаш. Защото системата буквално е построена така, че дългът да се обслужва чрез инфлация и чрез механизми, които в дълъг период прехвърлят тежестта към спестителите в банката и в облигации и ги използват за донори. Сега, да не оставим нещата да звучат само песимистично. Финансовата репресия не е само заплаха, тя е и филтър и възможност. Ако си индивидуален инвеститор и гледаш глобално, имаш предимство. Може да избереш къде да държиш капитала си. Географски и като активи. Докато самите държави и институции са по-заключени в регулации и вътрешни правила. И съответно цялото печатане и инфлация, които се извършват, могат да изстрелят твоите активи и богатство нагоре, докато богатството на съседа ти и повечето хора намалява, което да те изкара напред. Държавният дълг няма да изчезне с магия. В САЩ виждаш посоката. Дългът е над 39 трилиона, разходите по лихвите растат и базовите прогнози са, че без големи промени натискът от лихвите ще се увеличава. В Европа имаш висок среден дълг и система, в която облигациите са структурно важни за банките, пенсионните фондове и застрахователните компании. И те буквално се набутват в портфелите на хората. Реалността е, че ако просто стоиш в кеш и облигации, най-вероятно губиш покупателна сила. И ако разчиташ само на някой друг, пенсионен фонд, държава, работодател, то рискуваш да си в групата, която плаща цената и играе ролята на донор. Ако искаш да разбереш в още по-голяма дълбочина как работи обезценяването на парите ти, как можеш да се защитиш и къде и как да инвестираш, то ела на безплатното ми обучение по инвестиране и лични финанси, за което можеш да се запишеш от линка, който вече трябва да се е появил някъде тук или от този в описанието. Ще се видим там.